Тайни пощи сновяха денонощно между разните комитети и централния в Панагюрище, както тайните полиции следяха явните. Младежите излазяха на военно обучение с пушки под команда на стотници и десетници. Жените тъчаха на вуща, плетяха върви за тях и увиваха фишеци, а бабите месеха и печеха сухари. Чизмарите работеха само чанти, цървули, палашки и други бунтовнически потреби. Самите селски векили, бирниците, кметовете и други официозни лица взимаха ревностно участие в приготовлението. Във всяко село растеше складът на оръжия, куршуми и барут. Барута го доставяха самите турци. Черешовите дънери, провъртени, одялани, стегнати с железни обръчи, образуваха артилерията. А копринените знамена с сърмени левове, които ревяха, фантастическите хъшовски премени, свещеническите лъскави одежди, кръстовете и хоръгвите съставляваха декора на настъпающата борба. Влиянието на това общо опиянение се отрази и на самите игри на децата. Те замениха челика, топката, ликото, пумпала с игра на талим сред улиците, като си правеха пушки от пищели, саби от дръвца. Старите хора очудени си казваха: това е поличба Божия. И в няколко деня, тайно и полека, народът порасте на няколко века.